Айка родила, или те Бога изпрати, или народа благослови. Я вдигни, дане, главата, разкърши, дане, с ногата, тъй както при танца фламенко и с ритъмът на кубинската пачанга, като галабица в синьото небе. Да викни, дане, да запей, известна песен, истрадна, ще продължавам да пея до последния си дъх. Както знаем, дане, от твоите концерти по света си вдигала народа на крака. Вдигни го, дане, вдигни го. То с народ, дане, отново. И нека, дане, да знаят. Да знаят, дане, да казват всите люди по земята. Да знаят, дане, да казват Лейди Булгариен, Лейди Булгариен, жена българка, жена българка. Край. Видим кое е станало. Я го видя. Дали излиза, дали е слязло добре. Да.